краката, пак ги правиш от двигателич, кажи им душата. Началника на шефа в занаята, провери ли колко се побират в кревата. Каквото ти подява има, чуди се коя му е любима. Бако е една лут и за трима, милионера му е синонима. Момчето е пейбой, пазете си жените. Момчето е пейбой и да се пробват и горите. Момчето е пейбой, пазете си жените. Момчето е пейбой и да се пробват и горите. Всеки те знае, вижда и иска да е като те, и като те. Види си на опашка, само да се доверя до те. При тебе няма лава, ти си човек с горите. Ако видеото ти хареса, натисни палеца нагоре. А за да си сигурен, че няма да пропуснеш нищо от шоуто на Николао Цитиридис, натисни бутона Subscribe и удари камбанката. И още нещо много важно. Целите епизоди на шоуто можеш да гледаш отново и отново на BTV+ BG. Шоуто на Николао Цитиридис. От сутрин до вечер винаги.